Здравейте, колеги! Продължаваме рубриката и за опита на един предприемач, като тук до мене е Александра Григорова и ние сме в техният семейен ресторант Вито Дон Карлеоне в град Русе. И нека да се обърнем към Александра, която да каже какво е завършила и как е започнала този семейен бизнес. Здравейте, аз съм Александра Григорова, това е нашият ресторант Дон Вито Карлеоне, намира се в Дружба 1. Аз съм завършила бизнес менеджмент специалност в Русенския университет, като целта ми беше да подобря своите умения предприемачески и с започването на нов бизнес, както и управлението на все съществуващия вече малък семейен бизнес, който в момента виждате около мен. Управляваме го цялото семейство, като университет тази специалност беше изключително ключова за мен, за това да избера в какво да се развивам точно, как да продължа от тук нататък, тъй като вече имах нещо готово. В момента имаме планове и за още няколко проекта, които са вдъхновени и от моето следване, и от опита на родителите ми. Двете неща заедно, като междупоколенчески бизнеси се препокриват и е изключително полезно да имаш тези знания, за да можеш да ги предлагаш. Александра, а какво ти помогна в специалността бизнес менеджмент? Нещо по-конкретно би ли могла да представиш? Честно казано ми помогна да се ориентирам, тъй като нашата специалност предлага изключително много различни аспекти, в които да се развиваш. Тоест, примерно, ти можеш да избереш да се концентрираш в риск и в неговото определение, можеш да се концентрираш в финансовата сфера. Имаш неща, от които да избираш, които ще ти бъдат предложени и разгледани от преподавателите, за да можеш да си харесаш. Някаква комична ситуация, която се е случила тук в ресторанта, дали с някои клиенти, някои доставки? Комични ситуации всеки ден се случват. Имената винаги се променят. Всеки ден по различен начин се кръщават ястията, посмиваме се зад бара, като например в момента на Примависта не мога да сетя точна случка. Много ги има, наистина е много красиво тук, колеги. Какво би препоръчала на другите студенти, които наблюдават това видео с тебе? Бих препоръчала, ако техните родители или семейства имат вече нещо, да се концентрират в това да го развиват, да го подобряват или да намерят начин, в който да го преустановят, за да им помогнат и да се движат заедно винаги напред. Благодарим ти. Успех, Александра! Благодаря!